Апостоле неуловим, къде си? Дали се скиташ тъжен и тревожен из някоя държава под небесна, където още робство е възможно? Апостоле, прощаващ, утеши ни. Без тебе си останахме невръстни. В молитви шепнем святото ти име. Бесилото ти изравни с кръста. Апостоле, безсребърен, прости ни. Смъртта ти не можа да ни пречисти. Кълнем се на паради в твоето име, но между нас безгробен още скиташ. Апостоле, вината ще ни смаже. Въпросите ти отговори чакат. Кой може по-жестоко да накаже от сълзите, които ме изплакат? Не ми седи салта, но не ми седи керколе, не ми седи марина портите, не ми седи марина портите, ке помина салта. Искам да изкажа моята благодарност към женска певческа група Рилска китка за чудесното представяне и да им връчам настоящата грамота. Благодаря и на читалищния секретар за оказаното съдействие и за посещението тук.